Здравейте и добре дошли с Клубът на мама. Аз съм Краси и за мен е голямо удоволствие днес да се потопим в поредната тема, а именно културата на хранене при децата. И защо е важно да приучим децата към правилна култура на хранене. Ако ви харесват видеята, които създавам, моля ви последвайте ме както тук, така и в социалните мрежи, в Facebook, Instagram и TikTok. Натиснете камбанката, за да ме последвате и отделно последвайте моя канал. Какво е култура на хранене? Култура на храненето включва цялостният набор от традиции, обичаи, предпочитания и правила, които определят начина, по който хората се отнасят към храната и я консумират. Тя включва не само физическия акт на ядене и приемане на каквато и да е храна, но и социалните аспекти, които са свързани с това действие, а именно поведение на масата, общуване, дали се храни човек с пълна уста, дали дъвче от двете страни, дали мляска, дали когато се храни стои на телефона, на телевизора или на каквато и да е друга медия, което е определено неблагоприятно за правилното храносмилане. И не е хубаво да учим децата на това, нали така? Защо е важно да приучим децата към правилна култура на хранене? Здравословните навици са за цял живот. Ученето на балансирано и здравословно хранене още от ранна възраст е от решаващо значение за здравето на нашите деца. Запознаването с традициите и обичаите около храненето им помага да развият здравословни навици, които ще ги съпътстват през целият им живот. Храненето често е свързано с социални умения и общуване. Ученето в култура на храненето помага да разберат важността на споделянето на храната с другите, уважение към хранителните предпочитания и разбирането за традициите и различията между отделните култури. Предпазване от разстройства в храненето. Познаването на балансираният начин на живот и храненето може да помогне за предотвратяване на разстройства като анорексия и булимия. Децата, които разбират важността на храненето за здравето си, са по-малко склонни към тези системни диети и гладувания, към които са благосклонни други деца, които не са запознати с правилния начин на хранене. Възпитанието в правилно хранене също така предотвратява и прекомерната консумация на храна, което води до системни преяждания и затлъстяване. Освен това, културата на хранене запазва и културното наследство на човека и на неговия род. Ученето на децата в традициите и обичаите около храненето им помага да запазят връзката с културното си наследство, както на семейното, така и на общото, и им позволява да го предадат на бъдещите поколения. Културата на храненето е основен елемент в формирането на здравословни и социални умения от децата. Ние, освен че сме родители, ние сме и възпитатели и имаме уникалната възможност да научим нашите деца да ценят храната и поведението си по време на ядене. Те трябва да знаят, че храната не е просто консумиране на някакви продукти, а тя отговаря за тяхното здраве и моментно състояние. И днешният епизод приключи. Благодаря ви, че бяхте с Клубът на мама. Аз съм Краси. Не забравяйте да ме последвате, натиснете камбанката, последвайте страницата ми в Facebook, Instagram и TikTok, натиснете subscribe в YouTube канала ми. Отделно не забравяйте, че може да ме видите и в другият ми YouTube канал с моята приятелка Ади, мамини раздувки, където ще си говорим за нещата от живота и за абсолютно всичко свързано с аспектите на майчинство. Благодаря ви, че бяхте с мен. Не забравяйте, че имам нужда от вашата подкрепа. Споделяйте с приятели видеята, които правя. Пускайте по 1-2 коментара. Може да ми пишете и на лично съобщение. Ще се радвам да отговарям на вашите запитвания. Чао и до нови срещи!